очаквам труден матч, както всички предполагам. Но се надявам да излеземе с чест от него и да вземем максимум от към точков актив. Мари каза на пресконференцията, всичко зависи от подхода на самите футболисти. Ако те си повярват, може да стане и чудото. Ми и аз така мисля. Надявам се всички да сме здрави до събота, защото се видя, че двама така от основните футболисти ще липсват за този матч, а предполагам и за Кипър. Но нека първо да си свършим работата срещу отбора на Ирландия. Пак казвам, няма да е никак лесно, напротив, ентусиазирани пред собствена публика. Типично британски отбор с, предполагам, и такъв стил, ще има повече центрирания и надявам се да се справим на който заложи Стоилов. Ако заложи на теб, готов ли си да падне тежестта върху плещите ти? Част от тежестта, разбира се, не само върху теб. Аз мисля, че както в този матч, така и в оставащите, не може да се разчита на един и двама футболисти. Ние трябва да сме като колектив, като отбор, да излеземе 11 и евентуално трима, които ще влезат на смяна и да дадем максимум от себе си, пък ако не се получи, просто да сме сигурни и така да сме удовлетворени от това, което ще дадем на терена в събота. Как се чувства голмайстор Иванков? Добре се чувствам. Надявам се да продължаваме така и да се пребориме, ако имаме малко повече късмет за евротурнирите. Ма ще бъде доста трудно. Преди малко Станислав Ангелов каза буквално, че е дошло време България да покаже зъби и да хапе. Ще може ли да се нахъсате и да покажете наистина, че отивате за победа, а не каквото да стане? Аз мисля, че имаме сили и възможности. Един така добър отбор сме и се надявам да го покажем в събота. Дай Боже наистина да направим един добър матч и най-важното, което е да спечелим трите точки, които са ни така необходими за борбата, която дава право за участие на световно първенство. Пак повтарям, ние сме един добър отбор и наистина трябва да си повярваме и да излеземе като отбор в събота и дай Боже да се поздравим с крайния успех. Спасибо.